Здравейте, уважаеми зрители от стадиона в Благоевградското село Рилци, където ще проследим второто по време на мача между отборите на Левски, на Пирин Благоевград и Левски. На почивката двата тима се разделиха при нулево равенство. Всеки един момент главният съдия Стоян Арсо ще даде началото на вторите 45 минути. Така, през първата част отбора на гостите от Левски имаха своите шансове на три пъти, но не успяха да проявят по-голяма прецизност в завършващата фаза и да поведат в резултат. Отбора на Пирин на Благоевград през първите 45 минути не можа да застраши сериозно вратата на противника. Ние, разбира се, ще проследим и втората част, така че останете с нас в следващите минути, за да ви направим съпричастни на всичко по-интересно от този изблъсък, първия срещу втория във временното подреждане в елитната юношеска формация до 19 години. През тази втора част отбора на Пирин с зелено-бяло спортен екип ще атакува наляво на вашите телевизионни приемници, а състава на гостите от Левски София, които са в традиционния си син спортен екип, ще атакуват надясно на вашите монитори. Всеки един момент ще бъде дадено и началото на това второ полувреме. Както казах и в началото на своя коментар, амбициите и за двата тима са да спечелят този двубой. Отбора на Левски изостава в класирането зад отбора на Пирин с две точки. Домакините с 9 в своя актив, гостите. Ето го и началото на това второ полувреме. Тъч сега за сините. Нарушение тук капитанът на Пирин Асен Либеховски бе фаулиран. Понасъбраха му се доста влизанията на Либеховски. През първата част имаше пак едно неприятно влизане в неговите крака. Все пак няма нещо сериозно, ще може да продължи игра. А тук сбъркаха футболистите на Пирин Благоевград. Какво ще направи сега Петков по десния фланг? Подаване към Начев. Ще стигне той до тази топка. Сега задържаха топката футболистите на Левски и не се получи тази атака по левия фланг. Сега нарушение в полза на сините. Начев, подаване към центъра Гайдев. Сбърках обаче сините. Бързо трябва да действа там вратаря на Пирин Марковски. Добре, там се освободи в ляво Мицев. Сега Петков не успя да центрира той там по левия фланг за отбора на гостите. Вангелов от крака на футболист в синьо. Тъч в полза на Пирин. Успяха футболистите на Пирин да откраднат тази топка, но сцената на нарушение. Близо беше до тази ситуация Стоян Арсов, главният арбитър. Сега и наказателен картон. За Христо Петров в тази 48-та минута. Задържат Левски в защитната линия.
Центъра, добре, там сега Гайдев в дясно, където е Костов, тръгва той с топката. Повлече се малко, но пък добре влезе в комбинация с Берински. Берински центрирана топка там отново. Отново не успяха футболистите на гостуващия тим да проявят по-голяма прецизност в завършващата фаза. Припомням, че през първата част отбора на гостите от Левски София бе този, който може повече да съжалява за създадените и пропиляли голови ситуации пред вратата на Марковски. В 21-та Беримски можеше да застраши сериозно вратата на Марковски. Шутира обаче не точно. След това той бе изведен от Петков. Не успява обаче да стигне и спревари вратаря на домакините и да засече топката в вратата на Пирин. И в 35-та минута Памицев с глава удари градата. Сега тук опит за по-скоро удар, бе това не е центриране или комбинация, опит за комбинация в пеналтерията на Пирин Благоевград. Не точно обаче бе това изпълнение на капитана на Левски Радослав Гайдев. Иначе следващия пети кръг на елитната юношеска формация до 19 години. Отбора на Пирин Благоевград гостува на Царско село. Сега тук Петков. Какво ще последва там? Успя да спаси неговия удар вратаря на Пирин Марковски в тази вече 50-та минута. Отново ситуация и опасност пред вратата на Пирин. Мартин Петков бе замесен в тази ситуация. Той шутира, но не успял да преодолее вратаря на домакините. Марковски сега силно напред половината на Левски, които владяват. Чист шпагат сега тук на Евгений Янев. По-скоро Вергил Янев. Сега тук отново изстрел. Не успя добре да натисне топката Стелиан Георгиев. Късо изпълнение и подновяване на играта там на домакините. Добре, тук задържаха топката, но сбърка при това подаване капитана на домакините. Сега отново отбора на Левски владе топката. Футболистите на Пирин, прибрани в собственото игрално поле, изчакват да сбърка противник и да създадат бърза контратака. До този момент обаче тази тяхна игра не се увенчава с успех. Гайде сега в центъра, в дясно, но няма да стигне тази топка към Беримски и условия за домакините. Не успя обаче Тони Кръстю Банев да задържи топката. Сега отново нарушение срещу капитана на Пирин Рибяховски. За топката игра там капитанът на Левски, пък Гайдев, но все пак застрашаващо влезе с своите обувки към краката на Рибяховски и жълт картон за капитана на Левски Радослав Гайдев в тази вече 53-та минута на матча.
трябва да внимават футболистите, които вече са декорирани с жълт картон, защото при следваш такъв автоматически ще напуснат терена и ще оставят своят тим с човек по-малко на терена. До този момент Георги Цеклеов и Христо Петров от състава на Пирин Благоевград имат жълти картони. Радослав Гайдев от състава на Левски за това нарушение преди малко, което извърши той срещу другия капитан на Пирин Благоевград, Асен Либеховски. Доста единоборства така имаше днес на терена за Либеховски. На 2-3 пъти се наложи да напуска терена, за да може да получава медицинска помощ. Сега виждаме, че той се изправи и след малко ще влезе в игра. Вергил Янев потърси в дясно да своя съотборник. Не се получи. Обаче внимаваха футболистите на Левски. Сега какво ще последва при тази атака? Има ли нарушение? Не, според главният арбитър. Не е извършено нарушение срещу Мицев. Ето току-що и Либяховски влезе на терена, след като получи медицинска помощ. Вече двата тима са по 11 на терена. Числено равенство и отново вратарят на домакините Александър Марковски ще вкара топката в игра. Дава знак на своите съотборници да се изнесат в по-предни позиции. Симон Игнатов пръв игра с топката и отново футболистите на Левски си спечелиха владението. Тъж сега за сините. Начев поиска топката за отбора на гостуващия тим. Но отново тъч, няколко метра си спечели отбора на гостите. Отново Богдан Костов ще изпълни това странично хвърляне към центъра, където е Стелиан Георгиев. Сбърка обаче той и Начев поправи неговата грешка. Сега и Начев се повлече малко повече в дрибъла, задържа топката. Петков сега обаче открадна. Какво ще последва в тази ситуация? Петков влиза по левия фланг, задържа топката. Срещу него Кепов, подаване на Петков по крилото. Сега там отново успяха обаче футболистите на Пирин да спрат тази атака пред собствената си врата. И корнер в дясно от вратата на Александър Марковски. Поредния аглов удар за сините. Даниел Начев ще изпълни, или по-скоро няма да изпълни той този корнер, предостави тази възможност. На късо изпълнение. Сега центриране на втора града, обаче няма никой от отбора на сините и топката напусна пределите на терена. Все още домакините не могат да създадат чисто голово положение. Сега отново вратаря Марковски силно напред. Георгиев за момента загуби владението на топката, но след това поправи своята грешка. Сега отново Георгиев. Подаване в ляво. Ще успеят ли този път футболистите на Левски? Начев, към него бе насочена тази топка. Не стига. Сега Стелен Георгиев удар и топката премина дясно от вратата на Пирин. Добре намери тази топка. Сега капитан Либяховски като че ли ще напусне игра. Да, доста му се понасъбра. Имаше доста единоборства и от тренировския щаб прецениха да го
съхранят за следващия двубой. На негово място Юлиан Мановски до края на този двубой. Последен с топката игра Малашевски, тъж за Левски. Но Малашевски топката обаче отново напусна пределите на терена. Сега другата 15-ка в лагера на сините. Богдан Костов вкара топката игра от този тъч, но пък успяха футболистите на Пирин Благоевград да откраднат тази топка. Сега обаче там добре първоначално владя тази топка Христо Петров, но не успя след това да я запази и условия за атака на сините. Какво ще последва при нея? По левия фланг там право в ръцете на вратаря Марковски. Сега нарушение бе извършено срещу Малашевски. Фал в полза на домакините от Пирин. Сега Циклево върна топката към вратаря Марковски. Трябва да внимава той. Добре видя в центъра своя съотборник. Сега футболиста на Левски също затрудниха своя вратар с тази топка, но той също се справи. Начев спери да се измъкне по лявото крило. Там Циклеов обаче му попречи. Тъч за Пирин. Центъра към Димов. Не успя да премине тази топка по левия фланг. Сега Марковски. Последен с топката игра футболист в синьо. Това е Самуил Беримски. Сега тактическо нарушение и най-вероятно ще има жълт картон за Беримски за това задържане. Точно така в тази вече 61-а минута Самуил Беримски жълт картон. Трябва да внимава и той до края на този двубой. За да не остави своя отбор с човек по-малко на терена. Добре, тук комбинираха футболистите в зелено. Не премина сега тази топка към Димов. Малашевски сега ще изпълни това странично хвърляне. Няма нарушение. Там нямаше как Юлиан Мановски да стигне до тази топка и играта ще бъде подновена от вратата на гостите. Георгиев. Мицев премина тази топка. Сега пред центъра опита да бъде намерен под десния фланг Беримски. Там обаче Малашевски добре гардира топката. Сега Малашевски. Не успя тук, сбърка Вангелов. Се стигна до нарушение в полза на сините. Бързат футболистите на Левски. Гайдев сбърка сега в
средната част на терена. И условия за отбора на Пини Благоевград. Какво ще направи сега? Вангелов тръгва с топката. Вангелов има ли нарушение? Не, според главният арбитър. Отново футболистите на Пирин владеят топката. Сега по левия фланг Банев. Подаване там към Вангелов. Една крачка като че ли не му стигна на Вангелов да достигне тази топка, за да застраши вратата на гостите от Левски. Добре, Вангелов се освободи. Сега Мановски сбърка, грешно подаване и условия за футболиста на Левски. Тук Мартин Петков какво ще направи по десния фланг? Центриране и ъглов удар за отбора на Левски в ляво от вратата на вратаря Марковски. Ще бъде поставена топката. Късо изпълнение Начев задържа. Добре, той се освободи там. Центриране сега Петков и по-скоро това като че ли бе Мицев, имаше шанса да направи топката в очертанията на вратата, но отново футболистите на Левски пропиляха тази възможност, която създадоха пред вратата на Пирин Благоевград. Сега Циклеов изчисти топката, не напусна пределите на терена. Отново Циклеов. Вангелов успя да запази топката. Добре, на гърди спря сега към Мановски. Той успя да я задържи. Няма нарушение. Подаване в ляво, където е Банев. Какво ще последва при тази атака на Пирин Благоевград? Удар и неточно изпълнение на Кръстю на Банев. Прощавайте, на Кръстю Банев, който можеше при малко по-голяма прецизност да завърши по-добре тази атака на домакините. Сега смяна в лагера на Пирин Благоевград. Играта напуска Христо Петров. До края на този двубой на него място Тодор Стамбулиев. Сега Начев, добре, там комбинираха с Мицев. Той задържа топката по левия фланг при тази атака на сините. Отново Начев, добре, там комбинираха. Начев, какво ще направи той в тази ситуация? Подаване към Мартин Петков. Удара с левия крак, но там ударът му беше блокиран от бранителите в зелено. Сега условия за бърза атака на Пирин не се получи. Позабави се там влезлия като резерва Стамбулиев. Вече 67 минути игра. Отново подаване към Мицев по левия фланг. Ще стигне и той до тази топка. Има ли нарушение? Не, според главният арбитър. Играта ще бъде подвена от вратата на Пирин. Стража на домакините Марковски така дава указания на своите колеги да се изнесат в по-предни позиции. Сигнал напред в половината на Левски. Там не успява обаче добре да овладее тази топка Вангелов и извърши нарушение в полза на сините. Игнатов към Георгиев. Петков. Топката премина през Сиромахов.
Сега в ляво ще стигнали до центриране. Не. Отново бранителите в зелено успяха да се справят с тази ситуация. Ъгов удар в дясно от вратата на Пирин. Начев, Петков е там, може би ще има късо изпълнение. Даниел Начев, може би ще центрира наказателното поле на домакините, където са голяма част от футболистите на двата тима. Не стигна тази топка до Стелян Георгиев. Костов връща към Андонов. Вляво сега. Там добре се освободи. Сега тук какво ще последва при тази ситуация на Мицев? Отново удар, но беше блокиран. Че ли малко по-бързо трябва да се ориентират футболистите на Левски при тези атаки и при опита си да обстрелват вратата на домакините, защото виждате, че в опита си да нагодят топката на удобния крак се забавят и допускат грешки. Сега Петков задържа там два футболисти на Пирин срещу него. Върната топка към Стелян Георгиев. Какво ще направи той? Задържа срещу него Стамбулиев. Отново върната топка сега в малко по-задни позиции. И от крака на Тодор Стамбулиев тъч за сините. Вече навлизаме в 70-ти първата минута на този двубой. Сега футболистите на Пирин откраднаха тази топка. Какво ще последва при тази атака? Може би тук по-бързо трябваше да действа Кръстю Банев. Циклеов успя да спре тази атака на сините. Сега Начев, какво ще последва при тази ситуация? Начев, там Беримски поиска топката. Удар от тялото на Циклеов. Ъглов удар в полза на сините. От дясно на вратата на домакините ще бъде поставена тази топка. Отново главният арбитър Стоян Арсов даде знак на футболистите за кратка почивка, за да могат да се посвежат с няколко глътки вода. Така предстоят, може би, интересни заключителни минути на стадиона в Благоевградското село Рилци. Ще успеят ли отбора на Пирин да запазят аванса си на първото място от две точки? Или пък ще има друг развой на събитията? Предстои да разберем. Така че останете с нас, уважаеми зрители. По-малко от 20 минути до края на редовните 90. Ъглов удар в полза на сините. Отново традиционният изпълнител на тези статични положения Даниел Начев от състава на Левски. Има ли някакво заучено положение или пък може би директно центриране при този корнер. Центрирана топка, скача там Стелян Георгиев. Успяха обаче футболистите на Пирин да се справят с тази ситуация. Сега Гайдев игра с ръка, видя главният арбитър Стоян Арсов. При това подаване по
към десния фланг при тази атака на Левски. Да видим сега дали ще има директен обстрел. Така, по диагонала е поставена топката. Мястото, където е поставено кълбото, позволява директен обстрел с левия крак. Стана от 4 души подрежда Марковски. Петков или Георгиев, удар на Петков с левия крак. Топката рикошира в стената. Нарушение сега при тази атака. И продължават със смените от състава на Пирин. Играта напуска Мария Вангелов, също така и Кръстио Банев. На тяхно място Георги Кечев. И Кристиян Георгиев. Сега да видим какво ще направят футболистите на домакините при тази атака. Позабави се малко Малашевски при тази атака на домакините. Добре, тук в центъра Гаде се освободи. Сега Начев към Петков, той задържа топката. Отново подаване към Начев. Не се получи този пас към Гайдев, капитана на Левски. Сега Стелиан Георгиев опита се да намери в ляво и го намери там Сиромахов, който сбърка обаче. Изчистена топка, тъч сега в полза на домакините. Начев овладява в центъра. Нарушение сега в полза на сините. Сега минава топката през защитния вал на Левски. Георгиев. По левия фланг, където е Мицев, нарушение срещу него. Два футболисти затвориха своевременно Мицев, но пък бе извършено нарушение. И жълт картон сега там за Светослав Димов. В тази 77-ма минута вече на мача. Начев зад топката. Центриране. Успяха футболистите на Пирин да спрат за момент тази атака на сините. Сега Костов отясно опита се да центрира. Иска нарушение в наказателното поле. Няма обаче такова. Сега отново към Начев. Почти всяка топка преминава през халфовата линия. Начев, Гайдев, които организират играта в центъра на сините. Но все още отбора на Левски, въпреки че създаде вече 4-5 голови ситуации, дори удариха градата сините в 35-та минута през първото полувреме, все още не могат да намерят верния път към вратата на домакините. Отбора на Пирин до този момент позатворил се в собственото игрално поле. Чака удобна ситуация, за да атакува. Сега има ли нарушение? Дуспа! Дуспа тук за отбора на Левски, след като
бе извършено нарушение в наказателното поле на домакините. Там като че ли правилата на играта наруши Вергил Янев. И жълт картон за това нарушение. Богдан Коцев без пънат в пенальтерията. Да видим какво ще последва сега при удара от бялата точка. Сега Петков или Марковски. Петков, удар на Петков и резултата вече е 1-0 на стадиона в Благоевградското село Рилци в тази вече 79-та минута. 1-0 за Левски с попадението от ДУСПА на Мартин Петков. Да видим сега какъв ще бъде отговора на отбора на Пирин. Тъч за сините. Костов хвърля към Петков. Отново тъч за сините. Спечелиха си няколко метра. Гостите отново Костов. Начев иска топката към Петков. Той обаче не успя да я се държи. Сега Стамбулиев нямаше как да стигне до тази топка. От кръка на Кепов, тъч за Левски. Сега нарушение в полза на Пирин. Бързат домакините. Логично, след като губят в резултата. Сега успяха да изнесат по най-добрия начин топката. Сега Начев, какво ще направи? Центриране на Начев. Там удар и гол. Вече резултата стана 2-0 от воле. От непосредствена близост вратаря на Пирин беше буквално разстрелян, нямаше какво друго да направи той, след като Мицев успя да намери от воле тази топка и видяхте какъв беше резултата вече в тази 82-а минута на мача. 2-0 за Левски. Голмайстор Александър Мицев. Тук вече задачата за отбора на Пирин става далеч по-трудна в този двубой, след като за 3 минути сините отбелязаха две попадения в вратата на Пирин и след този четвърти кръг отбора на Левски, ако победи днес тук в Рилци, ще глави временното подреждане в елитната юношеска формация до 19 години. Подаване към Берински, не стигна тази топка до него. Сега Начев извърши нарушение. Фал в полза на Пирин. Бърза с подновяването на играта Бадарин.
Димов сгреши в центъра. Начев за сините сега добре разиграха по десния фланг Богдан Костов. Тъч за сините. Симоне Игнатов. Разиграха с Георгиев, сега с Гайдев. Свършиха си работа футболистите на Левски. Сега така се опитат да и задържат топката. Няма нарушение сега в центъра срещу Гайдев. Костов връща към вратаря Андонов. Сега опит да бъде намерен в предни позиции и Мицев не стигна тази топка до него. Янев, топката приема през него. Бадарин сега, вляво Малашевски е свободен. Или за вратаря на сините Андонов и изперевари там Кечев. И отново сега футболистите на Левски започват постепенно да изнасят топката. Сбъркаха обаче сега. Нарушение срещу Кепов. И жълт картон там отново за футболист на Левски. Сега Стамбулиев ще изпълни това статично положение. Да видим дали ще се умеят футболистите на Пирин Благоевград да върнат поне едно попадение. Центриране. Карамбол там удар. Циклеов не успява обаче да намери вратата на противника. Смяна сега в редиците на гостуващия тим. Играта напуска Стелиян Георгиев. На негово място до края на този двубой Стефан Стефанов. Отново Левски атакува по левия фланг. Циклеев обаче спря техния устрем. По-малко от 4 минути до края на редовните 90 тук на стадиона в Благоевградското село Рилци в този пореден четвърти кръг на елитата юношеска формация до 19 години отбора на Левски води с 2-0 срещу състава на Пирин Благоевград с попаденията на Петков от Дуспа в 79-та минута и на Мицев в 82-та. Там към Мицев. Той добре увладя топката. Сега какво ще последва тук при тази ситуация? И резултата вече стана 3-0 в тази 88-ма минута на този двубой. Беримски се разписа за отбора на сините. Меримски, който така имаше доста възможности и през първото полувреме. И ето сега дойде момента и той да се разпише в този двубой за състава на сините.
Общо сето заслужена победа на сините от това, което видяхме до момента. Вече по-малко от 2 минути до края на редовните 90. От този момент класически резултат за гостите. Дали ще станем свидетели на още попадения до края на тази среща, предстои да разберем. Отново през бранителите на сините преминава тази топка. Петков в ляво. Отново Петков опита се през двама футболисти на Пирин да премине. Сега и опит да потърси вратата на противника. Слаб пудър обаче. Без проблеми за Марковски. При това изпълнение Бадарин. Сега Малашевски в ляво. Не успя той добре да спре тази топка. Тъч за сините. Симони Игнатов връща към вратаря Андонов. Отново Игнатов. Фляво. През Илиев преминава тази топка. Отново в центъра към капитана Гайдев. Той търси Мартин Петков, не успя обаче. След като футболистите на Пирин спряха тази атака, късо изпълнение от този егов удар. Начев, Петков сега. Добре там разиграха футболистите в синьо, но не успяха да застрашат вратата при тази атака. Гостите. Сега към надясно топката бе насочена към Калинов. Тъч обаче за сините. Подаване към с глава към Начев. Срещу него Георгиев. Топката отново напусна пределите на терена. Задържат сините. Добро подаване към Гайдев. Успя той да стигне до тази топка, но не можа да намери по-добро продължение. Все пак сините владеят топката. Сега какво ще последва? Мицев центриране. Там понжира Марковски лови. Не можа Мицев да запази тази топка. Вече 2 минути се измираха от се играят в повече. Редовните 90 изтекоха сега нарушение в полза на домакините. Бадарин, Малашевски е в ляво. Получи топката с едно докосване към Мановски. Сбъркаха обаче футболистите на Пирин. Ето ги последния съдийски сигнал. Отбора на Левски победи като гост Пирин Благоевград на стадиона в Благоевградското село Рилци с класически резултат 3-0. За сините
първо резултата откри Петков от Дуспа в 79-та минута, в 82-та Мицов покачи на 2 на 0, а пък крайното 3 на 0. Беримски оформи в 88-та минута на този двубой. Това бе всичко по-интересно от този четвърти кръг на елитната юношеска формация до 19 години. Вие, уважаеми зрители, останете с нашата програма.